Дай, дай, дай го. Дай го. А сега дай. Да, някъде прибягват. Търси го, търси го, търси го. Дай, дай. Дай го, дай. Ради глава. Ей, виж как не се дига да. Усещат ги, беше с късти патрони, нали? Адинко! Дай, дай, дай го. Дай го. Дай го. Дай. Търси го. Дай го. Динко, внимай. Дай го. О, мале. То бебенци. Търси го, търси го. Търси го. Търси, търси. Търси го. Търси го. Дай тук. Търси, Дарко. Търси го. Търси апорта. Търси. Търси бароне тук. Бароне, дай го тук. Търси, търси. Търси го. Търси го, матинче. Търси. Търси, търси, търси. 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 Дръж, здраво. Дръж, здраво. Браво. Седни, момче. Седни. Хайде, момче. Дай, дай, дай. Дай го. Дай го. Търси. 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 Търси го. Търси го. Дай. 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 Дай го. Дай го. Дай го. Ето го. Оп, един заяк изскочи пред него. Там ли са мощта? Дай, дай, дай го. Дай го. Дай, дай. Дай го. Дай. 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 Търси го, търси го. Дай, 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 дай. Браво. Търси го и така, Дари. Дари. Стоп, стоп, стоп. Търси го тук. Търси го. Там, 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 там. Тук. Търси го тук. Търси. Търси Дарко тук. Дарко. Ай, бе. Браво, мой томче. Браво. Апорт, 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 дръж здраво. Апорт, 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 моето. Апорт, апорт, апорт. Оп. Застана. Да, и где са? Мале. Дарко, не, ламай томче. Чака да се дигне. Сигурно, бе. Падна. Дай, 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 дай. Дай го. Дай го. Бароне, дай насам. Дай. А, седе. Далече. Била.
Стана голяма стрелба. Кучето! Кучето, внимайте! Търси го, Дарко, търси го там. Търси там, търси. Търси, Дари. Търси. О, го видях сега, къде е. Стой, стой, търси го там. Търси го. Ей тук, тук, ей тук. Ей тук. Търси моето момче, тук. Търси, стоп. Търси. Търси го, търси го. Търси го. Търси го, търси го. Търси го. Ей тук е някъде падна. Ей го де. Ето го, да. И е жив още. Ей, пред муцунта на Дарко. Браво, Дарко. Дръж здраво. Дръж здраво, майто момче. Апорт, апорт. Браво, момче. Браво. Дай му ви дръж глате. Добре, че се оправи, засечи ми патрон. Той ли? О. Засечи. Тама го зарежда, той пък да. Повече нямам място, момчета. Има още едно. Добре, браво. Мале, край. Няма място вече. Оп. Апорт! Апорт! Дръж здраво! Дръж здраво, барон! Дръж здраво! Дръж здраво, бароне! Не! Дръж здраво! Дръж здраво! Не! Дай! Браво! Не! Пирошанко! Не! Той не го стиска, като му казва дръж здраво. Браво, майче! Браво!